И кои са най-важните неща, които трябва да се набавят преди раждането на бебето? Ако продължавате да работите и нямате много време или пък се чувствате изтощена от трудностите на бременността, не бързайте да купувате всичко за бебето си преди раждането му. Ето какво е необходимо в първите дни. Кошара или кошница и детско спално бельо, дрешки, пижама, жилетка и шапка в зависимост от сезона, памперси, бебешка седалка за кола, детска количка и всичко останало за по-нататък.